Какво става, джудисти? Аз съм Джудо Геймъра и днес ще играем Subway Surf. Намираме се в Хаваите. Само ще чакаме да заредя тъпата игричка. Ако телефон ми запълва, отварявайте, ама е задръстен. Айде, зареждай. Чакайте да намалим звука, за да се слуша и моя глас. Айде, включвай, няма да те чекам цял ден. Айде, бе. Давай, бе, давай. Ти ки ми връщаш тука. Бе, айде, бе. Чак би хавайска музика са включили. Начало. Хубаво. Хайде, джудисти, от тук нататък сме сами. Мали, джудисти, добре върви, а? Ето, джудисти, казах го, че запълва телефона, но ще извинявате, телефона ми е задърси. Така е да се съдбори честия пятък. Супер върви. Ей, циц! Добре. Можете ли да това като мен? Май так избягах на вратите. Защото аз съм професионалист по тази игра. Само че проблемът е, че телефонът ми запълва. Гадните бутуши ги пропускаме, защото с тях се губя. Значи, честно казвам, чудесно да ви кажа, някой може да мисля, че Subway Surf е тъпа игра, но според мен не е така. Даже, когато бях в 4-ти клас, исках да си купя сензорен телефон, само заради Subway Surf. Може да ми се смеете, но е вярно. Супер е играта! Хайде, джудисти, там е едно от любимите части на играта. Те тиките ще ги пропускаме, защото едва ще успяват да ги съберат. Ей! Как пък ти успя да ме прегазиш, бе, да ти се не види? Хайде са рекорд. Значи тази кутийка отворим. Ето, сега пък телефонът ми блокира. Включи, ти казах! Хайде, включи! Мъни, 1000. 1000, 00.
запълва тая игра, джудисти? Еле, стоя бавно разбиваш телефон. Ето, гледайте сега как запълва. Гледайте. Не съм доволен. Ако и този път ми прави така, ще трябва да започнем играта на ново, джудисти. За сега всичко върви супер. Браво! Оп. Сега ми кефише телефонче, сега толкова не ме кефиш. Хайде, тики, тики, тики. Ой, ти при мене! Ой, ти при мене! Тук е най-любимата част. Тук няма препятствия и пребиване. Няма да ми запълваш тука. И ще ти се не види телефона. Ти на мен тук номерца ще ми правиш. Не знаех само по тази линия да се дружих. Не! Пак ми запълна телефона, джудисти. Ще започнем наново. Сега стиги да не ми изключиш. Джудисти, уважаеми зрители, гледайте са, изключи играта, да, окей. И ще ти се не види телефона, ще ти се не види. Ненормална игра. Ще чакаме, какво да направя сега. Аре, включвай! Ей, как ми изнърви този умрот телефон. Леле, джудисти, за никъде сме. Да видим колко време имам. Добре, супер! Включвай! Стара бракма. Аз искам наляво да тръгне топа. Ми дава сърф. Джудисти, с това запълване не ми харесва. Ого, ключ. Ой, ще ти се не види, бъдна тя телефон.
тапам телефона. Нямам право на много трикчета. Аре. Двойна подкола. Тики. Тики. Супер върви джудисти. И как скочиха. Айде последен опит. И ще приключвам с клипчето джудисти. Май ми бъдна телефона. Ето, нямам интернет. Така, изтривам това, защото нямам и памет. Това е деактивирано, ще няма да ни трябва. Добре, чудисти. Това беше епизод първи на Subway Surf. Очаквайте и втори епизод. До нови срещи и чао-чао от мен.